Камъкът на фараона – част от праисторическа мегаконструкция с неизвестни извършители, които в момента са обект на задълбочени разследвания. Този мегалит е най-левият елемент от конструкцията. Скалното лице на фараона се вижда най-добре от задната част на хълма на светилището край село Тату, откъдето е заснет и кадърът. При първото ми пътуване до светилището в село Тату забелязах в далечината на съседния хълм подобие на огромни каменни стени, а над тях заравнена площ. Времето не беше на моя страна и нямах възможност да отида да проверя мястото. Прибрах се в Ямбол, но тогава мислех за това почти всеки ден. Просто трябваше да се върна и да разбера какво всъщност се намира там. Камъкът на фараона и двата съседни мегалита до него изглеждат като част от много по-голяма конструкция. Самият камък е свободно стоящ мегалит. По повърхността му и по околните скали се наблюдават следи от силна разруха и възможни признаци на разтопяване. В непосредствена близост до мегалита има пещери, за които ще направя отделно видео. За да дам някаква представа, успях да вляза само в една от тях. Тя имаше един вход и 3 изхода, 2 от които излизат към тераси, граничещи с пропасти с височина около 50 метра. Споделям и въздушни кадри, но все още не съм напълно сигурен кой от входовете съвпада с мястото, откъдето аз съм влязал. Помня само, че още в началото проходът се разклоняваше. Десният коридор слизаше към по-ниско ниво. Заравнената площ, която се вижда в старото ми видео, всъщност се оказа нещо много по-грандиозно, пряко свързано с камъка на фараона. По самия мегалит се виждат белези, които можем да тълкуваме като примитивна форма на стълби. Възможно е обаче те да са част от първоначалния дизайн, който днес е в напреднал етап на ерозия. Лицето на камъка е добре изгладено. Наблюдават се ясни ръбове и геометрична форма, което насочва към възможността да стоим пред остатък от много стара структура, чието край изглежда е бил доста драматичен. Допълнителен интерес предизвика фактът, че подземното ниво, основата на камъка прекъсва внезапно в правилна форма. Това създава впечатление, че структурата продължава под земята и не е просто част от естествен скален масив. Границата между мекия чернозем и скалния блок е изключително рязка и се оформя по права линия, което повдига още повече въпроси за произхода на тази структура.